Нареченият още черен петък от незапомнени времена до сега продължава да предизвиква у много хора неясното усещане на първобитен страх. Суеверието съществува още от древността, но страхът така е обзел хората, че и в съвремието те свързват още събития именно с числото 13. На тази дата мнозина са така панирани, че дори не стават от леглото, други отказват да летят със самолет, да пътуват въобще, трети отлагат покупката на жилище, ресторанти и увеселителни заведения остават полупразни. Хората дори свързват имената на някои от най-известните серийни убийци с числото 13, тъй като в тях се съдържат по 13 букви. Такива са Джак Изконвача, Чарлз Менсън, Теодор Бънди и Хенри Ли Лукас. Има и хора обаче, които не се притесняват от този ден и дори именно поради фаталистическите поверия харесват и чака с нетърпение петък 13. Страхувате ли се от петък 13? Не, даже ми харесва. Стават такива готини работки. Какви готини работи? Например, падам, изтървам някой нож, случват се такива. Вярвате ли, че датата има общо с случките, които стават? Да, определено. Всъщност това е първото, което ми изниква в ума. Винаги като видя някой приятел на петък 13 му честитя. Аз също не вярвам, че нещата, които слушат, имат нещо общо изобщо с деня, ама не се страхувам. Като идея е хубав, ама не вярвам особено в тези легенди, че деня е фатален. Датата определено е интересна и си имам моя лична традиция, при която на всеки петък 13 се правя пирсинг. Мит, реалност или просто втъпление от разни хора, този ден съществува и се вярва в него. Повече от 80% от небостъргачите нямат 13 етаж. Немалко хотели са без 13 стая. Във Формула 1 няма болиц номер 13. А по-находчиви използва страха на хората, за да завъртят от бизнеса за страховките срещу лош късмет, като заешки опашки срещу урки.